Здрасти, Мите. Какво стана? Нещо много разхвърлено. Гледам крикове, гуми, камъни напред-назад. Какво случва? Днеска искам да покажем шофьорските неволи. Никой не е застрахован по път какво може да му се случи. Може да спука гума, както той е спукал сега. Той си търкаля нещо, нека си отива нещо. Може да му загрее колата, да прегрее направо, да покажем какво трябва да се прави. Може дори да се стигне до пожар. Истината е, че това са все неща, за които уж знаем, но истината е, че не действаме много адекватно под състояние на паника. Затова с теб ще покажем камъни, дупки, неволи, смяна на гуми и така нататък. Всъщност днес епизода ще бъде за нещата, които наистина ни се случват в ежедневието. Подценяваме ги, защото са нещо, което си мислиме, че е абсолютно безопасно, а всъщност ето го. Малкото камъче понякога преобръща колата. То не е камъче, но виж колко парченце желязо съм ти донесъл днеска. Виж го, само е това. Пука гумата, закъсняваме, сутринта аз имам среща, пука ми се гумата, слизам, почвам да се тюхкам, говоря по телефона, не знам какво се случва и всъщност всички си мислиме, че знаеме. Обаче явно не знаеме. Опа, ето виж, край, сега ще мине колата от тук. Какво друго е важно днеска? Важно е да кажем, че правим тези епизоди заедно с Държавна агенция по безопасност на движение по пътищата, гумите Bridgestone, Bosch Engineering Център София и Хадо. Днеска Хадото, защото като цепнеш дупчицата, спречито и оправяш работата, затова съм ти го дал. Това мъничкото аз си го взема. Нека започнем от камъните. Сега по всички дефилета, по всички пътища с завои се случва, знаеш, отстрани покрай пътя да се сличат камъни и чат-пат те се намират точно зад завоя. Тоест излизаш от завоя и трябва да вземеш решение какво да правиш. Моя съвет е, ако камъка е с някаква такава височина като този, защото той не е много голям, примерно около 7-8 см, този спокойно може да бъде обкрачен с всяка една кола. В никакъв случай обаче не е хубаво да минаваме с гумата през него, най-малкото защото може да спукаме гума или да изкривим джанта. Ако обаче камъка е като този твоя, ти си по големите неща и камъкът ти е голям, тук вече в никакъв случай не трябва да си позволяваме да преминаваме нито с гумата, нито с колата над него, защото височината му е доста голяма, около 15-20 см сигурно и тук вече удара ще бъде сериозен, след това колата едва ли ще може да продължи. Най-доброто, което може да направим е, пътувайки по такива пътища, обикновено има едни знаци триъгълни с падащи камъни, просто да го очакваме и да знаем, че ако зад завоя има камък, да бъдем готови да спрем. Хора, не преминавайте през такива неща. Това е абсолютно... не ви препоръчвам да го правите. Ако обаче има много такива малки камъчета през пътя, то със сигурност не трябва да минаваме на спирачка. Същото важи и за дупки. Най-опасни дупки са тези с острите ръбчета, тези, които са дълбоки и остри. Защо? Защото когато сте на спирачка, тежестта на автомобила минава върху предните гуми. Когато предната гума е натоварена и удари ръбчето, тогава се получава много тежък удар вътре върху самата гума, което може да ви спука гумата, да ви изкриви джантата и да направи куп поразии дори по окачването. Това важи и за легналия полицай, и за дупката, нали? За всяка една неравност или препятствие, което имаме по пътя. Просто елементарна физика. Когато сме на спирачка, общият център на тежестта минава върху предните гуми. Когато пуснем спирачка, колата се балансира и застава равномерна. Когато подадем газ, колата се дига предницата и тежестта минава назад. Ние в ралитата имаме такава техника за преминаване през подобни препятствия. То винаги е спираш до последния момент и преди препятствието подаваш газ. Естествено, аз не искам от вас да правите това, но най-малкото е да пуснете поне спирачка. Да, не задържайте спирачка, просто преминете по-добре през препятствието, ударете спирачката, ако можете, преди това. Добре, Мите, днеска ще има ли някакъв екшен? Ще ми покажеш и някакви неща или само си говорим? Надявам се, мистер Катастрофа, да ти направи интересно предаването, обаче искам да обсъдим какво правим, ако спукаме гума от камък, какво правим, ако удариме тук и стане някаква по-голяма беля. Понеже обаче може да не я спукаме от камък, добре, затова му дадох задача на мистер Катастрофа да направи изобретение. И той нали е железар, той може и с железа да работи. Всичко може, той нали е извънземен. Виж какво е направил. Какво е това нещо? Шипчета, остри неща, на които със сигурност да я спука гумата, да няма
това, онова. Нали? На такива неща няма по улицата ушки. Ясно. Не е сигурно. Не съм виждал такива неща. Искам да ви покажа какво се случва, когато спукаме гума с висока скорост. Тоест някъде 90-100 км. Извън градско. Извън градско, да. Да спукаме гумата, за да покажем реално на хората да знаят какво става. Колите нито се преобръщат, нито нещо стават, някакви страшни неща. Единственото, което се случва е, че волана, примерно ако спукаме тия левите гуми, волана тръгва да се навива леко наляво. Вашата задача е просто да се противопоставите на това навиване и плавно да намалим скоростта. Тоест не рязко да спираме, а плавничко да си намалим скоростта, докато намерим място, на което да спрем безопасно. А при тази маневра откъде идват белите? Белите идват от незнанието, белите идват от това, че човек усеща нещо, волана му тръгва наляво, той се противопоставя рязко надясно. Там всъщност той прави маха, а не автомобила. Именно. Той леко го дърпа и най-вероятно поне се стряска, завива рязко, спирачки. Точно така. И тогава вече колата може да загуби стабилност. Докато ако само спукаме гумите, дори и при такова рязко спукване, което изведнъж да спаднат, което се случва сравнително често заради дупките, нали, когато срежеме цялата гума на ширина, тя спада веднага и тогава се получават тези неща. Другото, което може да се случи с висока скорост, е гумата да се разплете, т.е. тя започва да се къса, да се разплита, да фърчат парчета от нея, някой път чупи калник, огледало, чупи предна броя, нали? Но това са все пак само материални щети. Важно е вие да съхраните стабилността на автомобила без резки движения, плавничко да си намалите, плавно да отбиете настрани и плавно да се противопоставяте на това дръпване в посоката, на която е спукана гумата. Вие видя ли какво стана с тази висока скорост? Ти видя ли, че всъщност няма нищо страшно, стига човек да не направи нещо погрешно. Тоест, когато усетиме, че гумата е спукана. Ма тя се заигра. Заигра се, защото той я заигра нарочно. Реално, колата си продължава да се движи на права линия, като леко почва волана да се изтегля. Нашата работа е просто да му се противопоставим и същевременно да намаляваме плавно скоростта. Добре, къде е този мит тогава, де тия се пръскат тия гуми, бао и гърмат? По филмите. По филмите. И при грешна реакция от страна на шофьора. Виж сега, той без проблеми може да си стигне сега до магазина. Не и може. Да си смени гумата, нали? Не може, не. Да бе, не може. Що да не може? Защото ще се нареже, ще излезне от джантата, ще започнат да фърчат парчета. Няма такова нещо. Я го син катастрофа, я карай. Карай да виж. Какво ще се случи? Разбира се, доцент Илиев отново си прав. Не става, когато гумата е срязана, няма как да се кара с нея, още повече това вече не е безопасно. Тя се отлепила, скъсала се и тая гума отива в кофта. Да, не можеш да направиш завой. Джантата вече... Джантата стържа по асфалта, изобщо щетите са големи. Сега обаче могат да започнат проблемите вече на нашия приятел мистер Катастрофа, защото не знам дали знае как трябва да си смени гумата. Сега ще трябва да смениш гумата, знаеш ли как? Добре, първото нещо, което трябва да направим е какво е? Още преди да излезе, ако може, жилетката да бъде някъде вътре в колата, за да може излизайки вече да е облечен с жилетка. Естествено, трябва да намери подходящо място за спиране. Място, на което няма да има опасност задните коли да го блъснат. Разбира се, още със спирането неговата задача е да дръпне ръчната, да сложи на първа предавка, да пусне аварийните, да си вземе жилетката още преди да е излезнал от колата, вече да е в ръка заедно с триъгълника, да я облече, за да може колите, които идват отзад, да го виждат. Тогава той има добра видимост. Тогава може да бъде забелязан от шофьорите, които идват отзад. Добре, триъгълника е важно да се остави далече, а не да го сложи на задницата на автомобила и да си мисли. В закона за движение по пътищата пише точно как се поставя триъгълника, дали сме в града, извън града или на магистрала. Така че след това обаче става интересното, Филипе,
Как ще се оправи мистер Катастрофа с смяната на гумата? Ако е малко спука на гумата и не е карала и просто е пробита, има спрей за гуми, на хадо само го пълниш и всичко става окей. Точно така, но трябва да е малка, защото при такова спукване ти видя през какви железа мина колата, нали, умишлено направихме така, че да спадне бързо. Тук няма да помогне спрей, тук трябва нова гума. Какво е първото нещо, което трябва да се направи с колата? Първото и най-важното е да разхлаби гумата, след което трябва да сложи крика, да започне да вдига, но да не вдига, преди това трябва да укрепи диагоналната гума. Тоест, ако в момента сменяме предна лява, трябва да отиде и да сложи подпорка на задна дясна. Но това има огромно значение. Виж, той няма сила. Давай. Разхлабвай. Има огромно значение. Добре. Защо няма сила? Не го храниш. Сигурно не е ял. Той нали такива яде бензини, разни горива, нафти. Стига, мистер Катастрофа. Сега Добре. трябва... Сега трябва да подпреш колата с уния камъни, които минава през нея. Ходи, намери си камъни и си подпри задна дясна. Без значение дали автоматик, ръчна спирачка или каквото и те да си пуснал и дръпнал. Знаеш ли... Не е много ентусиазиран. Да, ми трябва да намери камък. Знаеш, че ми се е случило да няма къде си намеря камък и обикаляш и то си няма. Чакай, че той не знае как да дигне Само на да ви крик. кажа, знаете ли, че 99% от хората не знаят къде им седи резервната гума, как се вади, как се сваля, Дали е напомпана? дали е напомпана. Затова е редно един път в годината поне да си проверява, даже не един път в годината, всеки сезон, когато сменяш гуми, и резервната гума също да се проверява. Защото има автомобили, които резервната гума не е сваляна никога, тя е клясала, ти пукаш гума и край. И не мога да свалиш. Аз обаче той докато навива с крика, ела да го изиграеме, аз сега ще му махна камъните, между другото, от колата. Обикновено, като не са подпрели и не им работи ръчната, гледай какво се случва. Оп. И тя някъде като е под наклон, май ти падна крикчето, а? Извиняй. Айде, мистер Катастрофа. Така е, ако не си започвай е потреб. наново. Ще може ли извиняй наново да Искам да видиш? допълна нещо много важно. Аз ще слагам камъка, ти допълвай. Добре, но Филипе, важно е крика да стъпи на хубава равна повърхност, да не е върху някакви камъчета или песачинки, защото тогава тази нестабилност става още по-голяма. Както Бошката обича да казва, стабилен си като крико песък. Малко процеса стана по-дълъг, ама трябваше да покажем на хората. Мистер При много Катастрофа. малък наклон се случва това нещо, между другото. Да, така е. А после изкривяваш и крика и всичко При приключва. разхлабване на гайките. Затова разхлабваме гайките или болтовете преди да сме вдигнали. Той се измори. Не, той да не би да върти в обратна посока. Преди да сме вдигнали, разхлабваме. Хора, запомнете, разхлабваме преди да сме вдигнали. Има един проблем, че понякога, когато дълго време не са развивани болтовете, те са клясали. Или когато някой кадърен майстор гумаджия ги е стегнал прекалено много, ние не можем да ги развием с тези приспособления, които имаме такива мънички. И виж, те се криват. Даже това тук в момента вече е изкривено точно от такова И развиване. това е в прекрасен случай, защото той има в момента кръстачка. Ами ти ако трябва да развиеш само с това Да. и не си носиш и секретния болт и нещата стават още по-зле. Затова, моля ви се всички, изтренирайте си, преди, особено ако имате дълго пътуване, изтренирайте си един път, сложете си резервната гума и си я свалете. Да, ще ви отнеме 20 минути пред блока, на сухо, с инструменти, с всичко. А когато ти се случи на пътя, тогава вече е голема закъсвачка. Искам, Филипе, да ти покажа един трик. Когато са ти много трудни за развиване гайките, как можеш да направиш така, че да се улесниш. В случая аз ще вкарам хубаво ключа на болта, за да легне плътно. Ще застана, ще хвана опора, нали? Няма да се клата така на един крак, ще си хвана опора и ще ритна силно тук с пета. Това е единствения начин да... Разхлабиш. Но трябва хубаво си стегнал крака, не си щупиш и глезена. И петата също. Ето, виж сега. Видя ли? Да. Следващия, виж, слагаш така, хубаво обираш да е плътно вътре, подпираш се на колата, нали? Ето следващия. Днешното ни предаване ще бъде много важно за всички дами. Гледай сега. И така, Става вместо да се мъчиш като мистер Катастрофа, Мистер Катастрофа, видя ли с каква лекота става? Извънземна ти работа. ох, това мистер Катастрофа е голям образ. Да, гледаме сега как става. Между другото е направил нещо правилно.
А това е, че е вдигнал повече, отколкото само да отлепи гумата. Защото когато гумата е спукана и ти я вдигнеш, излиза така, че после като искаш да вкараш другата гума, трябва да дигаш отново, което вече пък може да доведе отново до събаряне на колата или до падане. Сега той прави една грешка, която не трябва да се прави. Поставя болтовете на земята, а те могат да полетнат песъчинки, камъчета. После, когато тръгне да ги завива в резбата, може да нарани резбата. Сега ще го видим дали знае как да си сложи гумата. Тук е важно, още преди да качи гумата, да си настрои горе-долу, да са му дупките една срещу друга, за да може евентуално да не трябва да върти, а да почне направо да навива. Задължително всички болтове се хващат първо на ръка, а не на кръстачката и да тръгнеш да навива, защото може да тръгне в грешна посока. Така, сега вече не е нужно да стяга, защото пак ще събори колата от крика. Не стягай, мистер Катастрофа, прекарал си вече. Можеш спокойно да пуснеш от крика, като обаче не я оставяй кръстачката. Искам да дам един съвет на зрители. Най-често се случва, докато се върти човек и се суети, да сваля да такова и да забрави да си стегне гумата. Затова, за да не забравиш, остави си я тук кръстачката, сега си свали от крика и после се сетиш, че трябва да стягаш, иначе мога да тръгнеш с хлава и гума. Докато събереш багажа, защото ти да извадиш гумата, целият багажник е вънка с всичките посуди и неща от вкъщи. Кое е следващото нещо, което ни се случва в ежедневието и правиме беля? Следващата неволя, която може да имаме, и това се случва доста често напоследък заради задръстванията, е автомобила да дигне висока температура. В такъв случай не трябва при никакви обстоятелства да се отваря капачката, защото това означава, че вряла вода ще ви полее, залее, тя кипва като гейзър нагоре. И това нещо може да бъде направо с много тежки последици за вас. По-скоро, ако забележите, че колата загрява, има няколко неща, които може да направите. Няколко хитрини. Хитрини, да пуснете парното на топло и вентилатора на максимум. Като това нещо ще охлади малка част от водата в радиаторчето, което е за парното. Ще ви стане топло, обаче така ще може да спасите автомобила. Усилете парното на топло и продължете. Ако продължи да грее, трябва да отбиете. Изчакайте да се охлади. Опитайте се да видите след като охладена има ли течност. Не отваряйте никога капачката просто така. Леко с ръкавица, леко отвъртете. Чуйте я, ако съска, изчакайте. Тя ще кипне, ще излезне каквото има да излиза и тогава вече може да отвиете, да изчакате да изтине, да сипете течност и се опитате да продължите. Ако и това не помага, тогава вече трябва да си викнете път на помощ, ще се види какъв е проблем. Какво е следващото, което следва, Мите? До тук видяхме сега с течностите. Кое е по-страшно? Още по-неприятното или може би най-неприятното, пожар в автомобила, горящ автомобил. Нека да започнем. Всеки пожарогасител веднъж на година трябва да бъде проверяван и да бъде заверяван отново. Истината е, че за да загасим автомобил с пожарогасител от 1 литър, по-скоро няма да успеем. Затова е хубаво да имаме поне 2 литра за лека кола. За бус е добре да бъде 6 литра. За колко време гори тая кола, че чаква и пожарогасител да имаме? От 5 до 7 минути може да изгори цялата кола. Ако тръгне от предния отсек от към двигателя, изгаря за около 5 минути. Ако тръгне от към купето, изгаря за около 7 минути. За 7 минути ще изгори цялата кола. Ние за 7 минути не можем да запалим огън, бе, Мите. Как ще изгори колата? Да, но при колите не е точно така, защото има много горивни материали вътре в нея. Примерно бензин, нафта, масла, пластмаси, такива донапрени, които са също много отровни. Примерно когато има огън вътре в колата, трябва много бързо да се излезе, да не се вдишва това нещо, което гори, защото е адски токсично. Това, което трябва да се направи, е първо да спрем, след което да загасим двигателя, да дърпнем ръчна, да излезнем, да си вземем пожарогасителя, който обикновено се намира в багажника. И след да се обадим на 112, да викнем пожар. Задължително, да. След това трябва много внимателно да се отвори предния капак. Не трябва да се отваря внезапно и рязко, защото този кислород, който може да навлезне, може изведнъж да възпали изключително много вътре огъня.
Така че внимателно отстрани, лекичко се отваря и след това задължително с работещ пръжогасител, не като този, на който му изтекла преди около 1 месец му изтекла срока, вече той е извън. По какво го познаваме? Има си бележка, ето всеки... Един път по бележката и един път горе по датчика. Точно така, тя вече е извън зелената зона, в червената, където пише, че няма достатъчно налягане вътре в него. Преди да го използваме, какво правим? Трябва да извадим шплента задължително, което става ето така, с сила. След това малко го разклащаме, защото те са прахови и все пак прахта може да се е сбила вътре. Насочваме правилно към огъня и чак тогава натискаме. Да не е далече да тичаме с натиснат пръжогасител, защото и без друго е малко количеството вътре. Но много важно нещо, което искам да кажа, е да не се върти настрани, да не се върти по този начин. Той трябва да бъде абсолютно вертикален. Едно от много важните неща, автомобилите, които са с газови уредби, е хубаво, ако усетиш някаква миризма. Първото нещо, което трябва да направиш, е да изключиш акумулатора, преди това се обадиш на 112 и веднага, ако може, да отидеш отзад и да затвориш клапата на газовата уредба. Затова, когато си слагате газов инжекцион, моля ви се, попитайте къде ви се намира този клапан и как се изключва, защото трябва да го знаете. Като си дадете колата на жената с децата, по същия начин. Трябва да знаете как да се изключи отзад газта. Не е толкова опасно да имате газова уредба, не се плашете, но е предпоставка за още по-голям пожар. Хайде да гледаме екшън. Айде. Продължава да гори. Вземи другия пожарогасител. Така, вземи новия. Нема да стане. И сега какво се оказа? Видели, че с малкия пожарогасител нищо не мога да свърши. Виж, погледни каква голяма пожарна трябва да дойде, за да свърши работа. А ти докато си подушиш през каската, докато станат нещата и ето. Скъпи колеги, бъдете подготвени, по-добре да имаме с какво да угасим любимата кола, а сега да дадем възможността на тия момчета да се проявят. Харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни, Safety Bridge Academy, гледайте, споделяйте клиповете, моля ви се, защото тези неща могат да ви спасят и джоба, и живота. Мите, на кой ще благодарим? Искам да благодаря на Държавна агенция по безопасност на движение по пътищата, Bosch Engineering Center София, гумите Bridgestone, Хадо и разбира се Most Auto. Мерси на всички, айде гледайте, защото бая температура става, 8 минути и всичко свършва. Айде, готово. Видели как стана? Ти с този пожарогасител, клати, пъс, нищо не става. Затова е важно да ти е изправен автомобила, да не се стига до тук, защото сега мислиш, че не можеш да си го оправиш. Гледай колко бързо изгоре всичко. И тя сега няма да може да се оправи. Ти представяш си вътре, ако беше пламнала салончето как да ти изгори и портмоненцето, ако ти беше некъде, нямаше да е добре работа. Трябва да му пари. Тебе верно ти, какви са и парите на вашата планета, не тя? Така шушо-мушо има ли нещо? Или такива или всичко било бензин на вас?